Знаете ли как се нарича футболист, който не може да ритне топката? Меси. Знаете ли какво казва Орхан Мурад по време на участие? Не ви виждам ръцете. Знаете ли по какво изпадат бабичките? По стълбите. Знаете ли как се нарича човек, който мрази старци? Ядомраз. Наскоро отворих погребална агенция и я кръстих "Живи и здрави". Питате се защо гробищата имат огради. Защото хората си умират да влизат вътре. Моите приятели по принцип ми се смеят, че не съм мога да играя на CS. Само по 2-3 кила съм правил. Миналия ден седнах, един ден играх 6 милиона кила. Сега ми се кланят мишките. Сега къна две ръки и же поле тъкат гъла, брат. Сега мака! Според мен България е най-хубавата и най-великата държава в света. Знаете ли какво става, когато блондинка застане до стена? Стената пада, защото по-умният винаги отстъпва. Внимание, внимание! След 2 минути ще се приземим на челото на Сузанита. Едно с шапчета отишва в гората за гъбки. Видяла една гъбка и казала: "Гъбки, ще те набера." А тя е казала: "Не, затвори, аз ще те набера." Днеска викам на жена си море или планина и тя вика: "О, ще ме водиш на почивка ли?" Аз викам: "Не, избирам ароматизатор за туалетната." Знаете ли до каква степен са тъпи блондинките? До такава, че да се спуват в кабела на Wi-Fi. Знаете ли защо глухите деца не са получили подаръци за Коледа? Защо не са слушали? Бредна ли бе, си видео, гледай се бе, хора има бе. Завири се на лайна и жълтъци. Само малко де! Откъде пазаруват едноръките? От магазин за втора ръка. Знаете ли защо негрите ядат само бял шоколад? За да не си хапят пръстите. Утре е 15 септември. Има някакви слухове за тебе в кунг-фу махлата, че си ги свалял всичките с по един удар, а? Да е. Даре, ай да те видя, ари ве, Сополянко! Точно така, най-хубавата храна ще взема. Обещавам, да, обаче след 2 седмици, защото се забавиха ни заплатите. Ще си чакаш малко, Татко, Роналдо се премести в Ювентус! Уважаеми пътници, Баце Сандев е! Всичката рикия на самолета свърши! Знаете ли защо развода излиза толкова скъпо? Защото си струва. You a germ ass, ayy. Can't keep my dick in my pants, ayy. My bitch don't love me no more, ayy. She kick me out on live, bro, ayy. That bitch don't wanna be friends, ayy. I give her dick, she a man, ayy. She put her 10 on my dick, ayy. Look at my wrist about 10, ayy. Just got a pound of the booth, ayy. Bought that shit straight to the booth, ayy. Tell me my health is a fool, ayy. She said one fuck, bitch, I do, ayy. You put a gun on my mans, ayy. I put a hole in your parents, ayy.